Господин Константинополос, каква е основната цел на Международния геополитически форум в Молдова? Форумът има за цел да обсъди алтернативи на капиталистическия тип финансова система, в която живеем. Много хора по света са стигнали до заключението, че тази система става все по-опасна и води до неравенство между слоевете и рискове за климата и предпоставки за войни. Това може да се види навсякъде, както в арабския свят, така и в Северна Корея и Европа. Поради тези причини организаторите на форума се стремят да обсъдят алтернативите. Още сме далеч от стигане до заключение какво да поставим като точки. За алтернативи на този режим. Между другото, вашата страна, както и Молдова, имат опит с реалностите на капитализма, както и на вече отминали социализъм. И имаме достатъчно статистика, която да проучим. В Гърция можем да наблюдаваме проблемите и падението от изследването на политиката на капиталистическите и финансова система. За страни като Гърция, България и Молдова е от основна важност да се намери алтернативен вариант и дори да се стигне до сътрудничество между тези страни. Отношението между балканските държави и сътрудничеството им беше по-развито през Студената война, когато бяхме от двете страни на завесата, отколкото сега. Сега нашите лидери ходят до Вашингтон, Брюксел, Берлин и не говорят помежду си. Ние, малките държави, нямаме глас в международните отношения и сцена. Какво мислите за кооперация между балканските страни? И какво мислите за евентуалното бъдещо присъединяване на Македония и Сърбия към Европейския съюз? Мислите ли, че е възможно да има по-добри отношения между балканските държави? Мисля, че е наложително да подобрим отношенията си, за да е възможно да преговаряме по позициите си. Ако ли не и се държим като съперници, всичко ще завърши катастрофално. Всяка от нашите страни страда от демографски и социални проблеми. Ако сме съюзени, гласът ни ще бъде чут поради това, че сме повече и повече сме по-силни. Южните страни имат повече проблеми с мигрантите и преминаването им през тези държави. Какво мислите за съюз между държави като Италия, Гърция и други, които са засегнати най-много от преминаването на бежанците? Which suffered more than migrant crisis and are more В цялост, не само източните страни, но и южните, като можем да включим и Ирландия в този списък, имат общи проблеми. Това се дължи на развитието на Европейския съюз без равенство и дори бих казал в някаква колониална насока. В Гърция, другите държави от Европейския съюз завзеха не чрез оръжие и война, а през икономически елементи – банки, летища, пътища. Това е форма на колониализъм, не с оръжие и армии.
but through economic and political means. So Европейският съюз трябва да бъде променен и да се направят реформи. Ако ли не, този съюз не би могъл да продължи да съществува или ако продължи да съществува, ще е лошо за хората, живеещи в границите му. За Източна Европа, Европейския съюз беше еквивалента на бягство от бедността и вид рай, капиталистически рай. Сега има потенциала да стане ад, да стане трудно място за живот. Перифериите на Европа страдат. Гръцкият въпрос 2015 и битката за него беше изгубена. И това може да се превърне в проблем. The Greek question which arose in 2015, it could be an opportunity. Unfortunately, we have lost this battle and we did not give even this battle in a proper way. Otherwise, it will begin. Битки, водени между Румъния, Гърция и България, биха довели единствено до отслабване на държавите и хегемония от страна на по-големите икономически сили, като Германия. Защо се случва това според вас да няма единство на Балканите? Мисля, че това е резултат на кризите от социалистическия блок на местата на западните държави, след това на местата на Германия, Ватикана и Австрия в разпадането на Югославия и бяха външни фактори в нейната разруха, която, по мое мнение, не беше необходима. След това имаше икономически шокови терапии. They helped the dissolution. There were internal factors in Yugoslavia, but Yugoslavia, after all, it had not such problems that it had to be destroyed. It was destroyed with a very bloody wars. Then we had economic shock therapies. Какви други проблеми бихте могли да опишете на Балканите? Основното е социалния проблем. Има голям демографски проблем. Младите хора емигрират от Гърция, България, Румъния, Албания. Кой ще остане? 60-годишните ли? Трябва ни нов модел на Европейския съюз и да приключим с политическите практики на олигархията. Това, разбира се, ще е трудно и ще е много трудна битка. So we need to strike for a completely different European model and to take back our economies and our political systems from the local oligarchic structures. But this is difficult. It will necessitate a very hard struggle. Може ли това европейско правителство да направи нужните промени? Only if we press them. Това ще се случи само ако бъдат натиснати. Това няма да се случи без натиск, защото не е в техен интерес. Германия и другите големи държави експлоатират Балканите, завземат пазара и с НАТО и Америка се опитват да наложат монопол, който да ограничи Русия. Това, разбира се, не помага на Балканите по никакъв начин, като ни поставя в по-бедна и слаба позиция. Какво е мнението ви за изказването на турския президент Ердоган, където оповестява, че по някои закони и спогодби границите между Гърция и Турция трябва да бъдат променени? What is your opinion about the statement of Turkish President Erdogan? He has the thesis that the borders between Greece and Turkey should be changed about the Lausanne Treaty.
Той не казва ясно това, но намеква оспорването на Лозанския договор, който също така се отнася за редица други държави, освен Гърция. Това са България, Иран, Ирак и Сирия. Бих посъветвал президентът Ердоган, който има достатъчно проблеми, да не обсъжда международни договори. Ако се опитаме да променяме договори, ще добавим още проблеми към така или иначе тежката международна обстановка, която се развива в момента. Мисля, че дори и Турция има големи проблеми и заплахи и добавянето на нови такива няма да challenging that it is already the situation in the Middle East is in it's really explosive. We don't need to add more fuel and more problems. I think all the states of the region have serious problems, including Turkey. They face serious risks. So better we don't create more problems between ourselves. В заключение, какво според вас точно трябва да бъде направено? Не говоря само за форуми и разговори, а за реални действия, които трябва да оправят описаната от вас ситуация. Вижте, вие искате от мен решение, нещо, което не мога да ви дам. Аз съм просто журналист. Като за начало не виждам политически сили на Балканите, които да са на достатъчно добро ниво, за да говорим за промяна от какъвто и да било вид. Трябва фундаментално да променим системата. Промяната в икономически и социален аспект е задължителна на Балканите, като премахнем приватизациите в икономиката. Трябва ни повече независимост от американците и НАТО и по-добра взаимовръзка помежду ни. За сега не виждам никоя балканска политическа сила, която да направи нужните промени, които са императивни на Балканите. From NATO and the Americans who have practically occupied and more cooperation between ourselves. But all that needs serious political and social movements. You cannot do that just by making one or two declarations. For the time being, unfortunately, I don't see in any Balkan country, of course, I don't follow very closely the situation in all Balkan countries, but I don't see any political force which wants in a decisive way to make such difficult choices, and I think they are imperative for the Balkans. Otherwise, we are doomed to a kind of slow death, you see, and also to other bigger risks. Thank you. Thank you very much. Thank you.